Здравейте, аз съм Ирина Тилова. Здравейте, аз съм Теодора Баракова и вие слушате Пейка подкаст. Малко сме изморени след сесия, тъй че драгите слушатели ще ни извинят. Малко сме загубили форма. Да, но пък аз мога да се похваля с една успешна сесия. Ирина, твоята как мина? Моята сесия беше окей, беше по-натоварена, отколкото тази през първия семестър, но пък беше окей. В рамките на нормалното. Нивата на стреса бяха малко повишени, но всичко е окей. Надяваме се, драги слушатели, вашата сесия да е минала добре. Да, като може да споделите в социалните ни мрежи как е била вашата. Моята лично беше малко по-спокойна и така. Днес в началото на юли се сещаме за Джулай, защото той мина точно преди един ден. Да, и най-запомнящото се от July Morning за мен е колко са мръсни оставили плажовете, но няма да коментираме точно този аспект. Да, аз пък тази година моя July Morning го прекарах в къщи и July Morning си беше в банята, мийки си зъбите, много подобаващо за морнинг все пак. Като всеки морнинг. Но интересното е, че реално July Morning идва като форма на протести на бунт по време на социализма в България. Да, 80-те години на миналия век идва. И всъщност това, което се празнува на July Morning е може би младежкото желание за бунт и това е провокирано от песента на групата Uriah Heep, July Morning, която всъщност е една доста любовна песен. И е някакси много странно, защото сякаш в българското общество е останало тази вечна бунтовност на младите да търсят любовта и щастието. Те имат вечна бунтовност, но мисля, че може би аз малко по-негативно започвам, че младите днес не знаят защо ходят на July Morning. Те знаят, че има екзе и какао бич. Да, екзе и какао бич са хубави места за младото поколение, но е важно наистина да знаем откъде идва July Morning и защо е толкова важен. И всъщност и затова ние споменаваме тук, че всъщност July Morning идва от песента на Uriah Heep. И като културен и някакси граждански феномен на тих бунт срещу режима. Да. Той, разбира се, идва от студенти, от млади рок-почитатели, хора, които тогава са се докоснали малко до по-голяма свобода. Както винаги идват протестите от студенти. Да, реално младите са двигателя на промяната и реално July Morning точно това показва. Но тук е важно да направим един паралел и реално с темата на днешния ни епизод, че ние днес ще си говорим за студентските протести и го вързваме с July Morning, защото всъщност July Morning е точно както каза Теди, един тих протест на младежта, който продължава и до днес. Един протест, който са водили нашите родители и ние продължаваме пак по някакъв начин да го водим, въпреки че доста хора от нашето поколение не са точно наясно за какво става въпрос, но да. Интересно е, че е някаква, поне в моите представи, форма на тиха и естествено гражданско участие. Да. Докато днес, поне сред, не знам, в моето обкръжение не може да се усети чак толкова натуралност и инстинктивност на гражданско участие. Някакси имаме много, приемаме всичко за даденост и нещата от социалния и политическия живот не ни вълнуват достатъчно, поне според мен. Не знам ти как го усещаш. Със сигурност е така. July Morning е протест срещу режима и малко е странно, защото ние като го празнуваме днес, реално срещу кой режим се борим? Срещу какво по-точно протестираме? Това е, че днес не се борим срещу нищо. Просто отиваме и се забавляваме. Докато това прави огромен паралел, ние се забавляваме на July Morning, а в Сърбия продължават вече колко време, месеци наред протестите срещу властта. Да, така е. Ситуацията в Сърбия е доста шокираща и
Което е още по-странно за нас, защото имам чувство, че в нашето общество студентските протести са нещо от минало, което си остава в миналото и някак си не е способно да продължи в сегашното време. И е много интересно да виждаме такова силно гражданско участие в Сърбия, която е наша съседка. А пък при нас въобще го няма и е нещо, и го възприемаме като нещо, което е извън нормата и трябва да се случи пълна промяна, за да има такъв тип протест на студентите. Точно така. Разглеждайки исторически кога са последните студентски протести в България, те са доста назад. Спомняме си големите протести от 2020 година, които бяха, нали, против правителството на Борисов. Да. Но реално аз, доколкото си спомням и след това, докато разгледах и направих ресърч за цялото нещо, не е имало реално студентска позиция, студентска инициатива, а по-скоро е гражданска. И това е малко странно, защото дори и още сега сещам за Унгария през 56-та година, за Полша през същото време. Винаги протестите и революциите и промяната идва от студенти. От млади хора, които са будни и искат промяна. Да. Докато последният голям протест в България не е воден от млади хора. И къде са младите хора? И реално и протестите, които наблюдаваме в наши дни срещу Пеевски, които също се случват 2012 още. Да, те почват 2012, но и 2025 също наблюдаваме такива протести. Масово хората са по-големи от нас. Мисля да речем, че са към 30 години. Абсолютно преминали студентския живот, да речем. И това е плашещо, защото ние, младите, сме тези, които трябва да си отстояваме бъдещето и трябва да се борим за него. И при нас някакси в българската реалност малко сложно се случва това, но не е невъзможно, защото със сигурност имаме примери от миналото, в които сме били способни на такова нещо. И един такъв пример е през 2013 година протеста срещу правителството на Орешарски. И точно повода е избирането на Делян Пеевски за шеф на ДАНС. Да, тогава студенти окупират Софийския университет и всъщност студентската реакция е доста силна и предизвиква най-различни мнения в обществото. И има доста хора, казват, че този тип протести принадлежат на годините 90-та и 97, защото тогава също имало големи студентски протести в България. И реално това не е нещо, с което биха постигнали промяна хората. И това го казват политици. Не казвам кой точно, защото забравих и не искам да давам грешна информация. Но да. И другото, което се забелязва, освен че са силни тези протести, те са и постоянни. Те са такива, които търсят някаква крайна цел, които искат резултати. 2013 година протеста по повод избирането на Делян Пеевски за шеф на ДАНС и срещу правителството на Пламен Орешарски продължава от лятото на... Не, всъщност от октомври 2013 до лятото на 2014 до момента, в който правителството на Пламен Орешарски всъщност пада. Да. И днес някакси не се търси някаква крайна цел. Хората не знаят какво точно искат, сочат личности. Обаче, аз тук имам един въпрос. Може би наблюдаваме тази ниска гражданска активност от страна на студентите, може би защото ни е добре. И реално усещаме всичките блага на Европейския съюз и може би просто се чувстваме добре и затова няма протести. Много съм съгласна с това. Аз го основавам на две причини. Мисля, че едното е образование и може да го свършим с миналия епизод, в който говорим за образованието и някои проблеми там. Мисля, че децата ни някакси и ние, нали, като млади хора, не сме били научени на гражданска активност. На какво е гражданска отговорност, на какво да си активен, да разбираш от политическия живот и колко е важен той. Защото
това клише, ама мен какво ме интересува? Интересувате всичко. Целият ти живот зависи от това. Колкото и да е странно, колкото и да е далечно за нас, нали, има си там някакви хора в парламента и те си правят нещо, повечето пъти се карат и нали, това е друга тема, че отвращават народа като цяло от политическия живот, но нямаме култура на участие. Нямаме култура на отговорност и българския менталитет още от след освобождението бива описан като такъв на дезангажираност, не знам, някакси далечно, аз да съм добре. Да. И точно това, че в момента благата на прехода, ако може така да ги наречем, резултатите, които са постигнати от толкова години борба и труд на предишните поколения и на хората, които знаят какво е да нямаш реално тези права и свободи, са си дали резултатите за нас и ние не знаем какво е да нямаш и нямаме нужда да правим нещо друго. Да. Мисля, че точно това е... Не бих го нарекла парадоксално, но мисля, че сме стигнали един такъв етап в нашето развитие, че това, за което са се борили родителите ни, е до някъде изпълнено, но със сигурност ние трябва да продължим да защитаваме това нещо и виждайки неправда в политиката и корупция и такива неща, ние със сигурност трябва да бъдем активни и да показваме, че не сме съгласни с това, което се случва. Да, ние като поколение не може да очакваме една промяна цяла държавна и този преход да завърши преди нас и ние вече нищо да не правим за това цялото нещо. Трябва да има мнение, трябва да има позиция, трябва да има участие. Колкото и пъти да го повторим, наистина е много важно да го има и то някакси да бъде вкоренено. Така е. И трябва да идва от нас самите и е много важно да осъзнаваме за какво се борим. Точно за да не се получава това с July Morning, където всички отиваме на July Morning, прикарваме си много добре, танцуваме цял вечер, но реално малко се сещаме откъде всъщност е започнало цялото нещо и защо е толкова важно за България. Да, и сега не искаме да звучим като сухарки, но като говорим толкова негативно за хората, които празнуват July Morning и ние го празнуваме. Не, аз не мисля, че говорим негативно за това, просто споменаваме, че трябва така да се наблегне на това да знаем защо се прави това нещо. Да, хората да са осъзнати. Да има някакво осъзнание всеобщо и най-малкото е да не правим всички наши красиви и хубави плажове на сметище, така да го изразя. Но много е странно как в момента политическата обстановка е доста феноменална в България. Толкова много партии. Unique. Once in a million. Ами да, за първи път има толкова много партии. И аз бих могла да коментирам. Наскоро посетих Народното събрание. И то реално аз много се изнервих тогава, като гледах как работят, но не са ли те отражение на обществото? Не сме ли си ги избрали ние? Ама абсолютно, ние сме и си точно ги това избрали. пак се връщаме към затворения кръг и целият парадокс на гражданското участие. Липсва ли то, нищо няма да се получи реално. Да, и то, както ти каза, парадокс, то е един такъв кръг, който нон-стоп се повтаря, защото нашите родители са протестирали за едно, после ние ще наследим някакъв друг протест и после нашите деца ще наследят някакъв друг протест. И така ние се въртим в един кръг, в който трябва да знаем откъде изхождаме и какво правим и защо си избираме хората, които си избираме. Да, и голям проблем в българската политическа реалност е наратива за герой. Винаги се търсят геройства, някой да излезе на площада и да каже аз. И видяхме, нали сега, казвам го по възможно най-политически обвързания начин, видяхме героите, че не са толкова героични в последните дни. Имаше огромен скандал, свързан с корупция, доказателства. Кметовете на Люлин и Младост излязоха
и съответно трябваше да се подадат дадени оставки. Видяхме, че реално точно този наратив, който е на личности и на хора, които могат да ни спасат, и хора, които реално нямат идеи и кампания и визия за бъдещето, а по-скоро влизат в един да знам, като образ на протагонист, някакси няма как да действат. Няма как да действа това нещо, защото така нито има демокрация, нито има някаква форма на разбиране за далечност от авторитарен режим, защото някакси ние си търсим някой. Личност. Авторитарен. Ами така е, много. Това го има при нас и между другото, даже и в студентските протести го има. Сега, примера, който ще дам, не е изцяло свързан с това, което каза Теди, че нали, към негативната част на това, че си търсим герой, но в протестите също има герои. И един такъв герой е Кристиян Таков, който е един от преподавателите в Софийския университет, който най-силно подкрепя студентите, протестиращи през 2013 година. И реално той изнася една лекция, в която споменава, че е много важно човек да променя формата си на протест и за да може властта така, все едно да манипулира властта по такъв начин, защото властта е като флуид и е много важно да не предвидим следващия ход на протеста, за да може да хванеш неподготвен управляващите. Точно така. Много са важни качествени личности, които могат да водят съпротива, опозиция, протести и хора, които реално са в политическия живот, които са властващи. Просто това, което каза Ирина, е много важно да има такива личности, но и политическия живот да не се управлява от една личност, а да има много, които да дават за цялото нещо. Да, но за хубавото... Извинявай, кажи си. Няма проблем. Това, което исках да отлича, хубавото на протестите в Сърбия е, че те нямат лидер и че те са много добре организирани протести, които са сформирани от различни различните факултети са си направили различни като събрания. И те гласуват там. Като всеки има право на глас, всеки има право на предложение. И след това от всеки факултет излизат и си правят още по-голямо на по-горно ниво събрание и там вече гласуват пак. И точно там протестите в Сърбия някакси са толкова демократично направени. Самия протест срещу това, което твърдат за недемократично и това, което искат да се промени, и те го дават за пример. Те казват, ние искаме точно това, което ние правим. Ние искаме всеки да бъде питан и демокрацията да е истинска. Я свързват даже още с демокрацията в Древна Гърция. Което някакси е много... странно е ние да си стоим тук и да си говорим за July Morning, къде да правят такива неща в момента. Да, странно е. Между другото, аз благодарение на програмата Еразъм си говорих с една ученичка, студентка в Софийския университет, която беше дошла от Франция да учи тук за един семестър. И тя беше отишла до Сърбия и като се върна, тя беше просто поразена. В смисъл, като ми разказа за нещата, които е видяла там, защото те са посетили чрез общи познати приятели, са успели да посетят на един от факултетите, в които се случва протестите. И тя каза, че това е толкова масивна енергия, толкова силна енергия, че просто е невиждано. И реално това е красотата на студентския протест, ако така може да го кажем, че ние младите имаме една енергия, която нито нашите родители, нито нашите баби и дядовци могат да я предадат. И другото ни качество на младите е да сме упорити и нати и да не слушаме възрастните, нали? И съответно това се усеща в протестите. Пък и най-малкото ние сме хората, които можем да си го позволим това нещо. Така е, да. Така е, абсолютно може да си го позволим, защото все още не сме никой. В смисъл, ние сме хората, които все още никой не ни познава. Да, откриваме себе си, още нямаме семейства, нямаме утвърдена кариера. В момента
това са хората, които имат възможност нещо да променят. Абсолютно. Които могат да го поемат за кауза. Точно така. Другото, което аз исках да добавя още преди малко, но забравих е, че когато четох малко повече за студентските протести, които се случили в България, имаше едно свидетелство от жена, която е участвала в тези протести, че реално тя усеща това събитие за един от най-важните моменти в живота и като момент, в който тя е направила нещо толкова смислено, което никой друг път не би могла да направи. Защото тя е допринесла за доброто бъдеще на своята държава. Да. И това е абсолютно така. Може да звучи много патетично, много напомпано, но реално е така. Изобщо не звучи така, защото вече правим паралел с другата ни съседка в Турция. В Турция биват арестувани хиляди протестиращи. Има огромно насилие на протестите, за да могат да се спрат. Идеята на управлението на Ердоган в момента е освен, нали, че да премахне цялата опозиция чрез арести, започвайки още от Екрем Имамоглу, кмета на Истанбул. Той продължава да арестува хора от опозицията, като още на 1 юли, т.е. на Джулай, са арестувани 120 служителя от опозицията. Това, което искам да кажа е, че наистина това е момента на живота. Не е даденост и трябва по някакъв начин да се показва гражданското участие. Да. И реално това, което ние целим да направим с този епизод е първо така да обсъдим цялата ситуация, тъй като ние сме на тези години и нас не интересуват тези неща. Не да хвърляме критика просто в пространството, защото в нашето общество има страшно много критика и така нататък. Някак си да се замислим просто, че нито сърбите, нито турците са с нещо... В смисъл, всички сме хора и всички сме способни на това нещо и трябва да знаем, че дойде ли един такъв момент, в който трябва да има опозиция от страна на гражданите, ние младите сме тези, които трябва да го поемат, не някой друг. И е хубаво да не опре нож до кокала, както се казва. Да, със сигурност е хубаво да не опре нож до кокала. Както казах, ние и за това затова ние наблюдаваме толкова слабо гражданско участие, според мен, защото просто много от хората живеят добре, усещат, както казах, благата на Европейския съюз, пътуват свободно, може би някои получават и добра заплата. И съответно просто не е необходимо. И затова не наблюдаваме толкова силно гражданско участие. Някак си не ни се струва възможна промяна. Промяна за по-лошо. И точно така ние тук го обсъждаме не за да сме, нали, да продължаваме негативния наратив и само да критикуваме без никакви дадени ясни решения. Ние наистина просто обсъждаме ситуацията. Това са реални събития. Това не е идеята да застанем и да започнем да критикуваме, да оплюваме нещо. Това са реални проблеми, които много лесно могат да се разраснат и, както се казва, може да се случи същата ситуация в Сърбия. В Сърбия управлението започва с идеята за евроатлантизъм, с набавяне на чуждестранни инвестиции. И тези чуждестранни инвестиции точно започват протестите, защото чуждестранната инвестиция и изпълнение на китайска фирма на дадения навес е толкова некачествена и то няма как да се разбере, че е некачествена в първи момент, защото няма прозрачност на това управление, което е обещавало инвестиции, прозрачност, евроатлантизъм. И точно това е, че по един начин може да започне, но за един момент може да стане много по-различно. Ако няма по някакъв начин, ако хората се примиряваме с това, че ни е добре, някои аспекти са окей, други не са, не трябва да се примиряваме с това, което е добре и да пренебрегваме това, което е зле, защото всичко може да се преобърне за един момент. Така е, абсолютно е така. И ситуацията, в смисъл, ако много е странно, защото само говорейки си за тези работи, в някой момент аз настрахвам, защото тези неща се случват в момента. Нашите колеги
Айде, колеги в кавички, нали? Нашите колеги в Сърбия в момента протестират. В Турция също протестират. И това са две държави, които са изключително близо до нас. И е просто... много е интересно да живееш в такова време, в което се вижда, че има някакво неспокойствие. И реално, нали, със сигурност не искам да бъда песимистична, но никой не знае какво ни очаква в следващите 20 години. Защото виждаме ситуацията каква е в САЩ. Да, в целия свят. В целия свят. И не трябва и да се приема правото на гражданска инициатива и свободата на изразяване за даденост, защото има толкова страни в целия свят, които даже в момента нямат такова право, никой няма такова право там. До няколко, до преди век и малко повече ние не сме имали такова право. И всички тези свободи се приемат за даденост. Да, и това е много странно, защото поне при нас в българския случай много бързо се е случило това нещо. Да. Защото до 89-та студентския протест е абсурд, нали? Как? Но сега вече, когато имаме тази възможност, някакси много бързо сме забравили. Може би никога не сме го имали. Да. Може и така да е било. Защото има други държави, пак ще се върна към Унгария и Полша, които са били под съветско влияние, но там гражданското участие никога не е някакси притихвало до такава степен, която е в българския случай. Но според мен българския случай може много лесно да се обясни с други исторически фактори, още връщайки се от турското робство, след това авторитарните управления, които са повечето, нали, те са си авторитарни. И някакси никога на българския народ не е бил научен и не се е докосвал до тази гражданска инициатива. И може би това, че пазара ни не е бил развит толкова много, някакси не позволява на хората да се замислят за това нещо, защото при една развита пазарна икономика и един развит пазар, всеки има какво да защитава. Всеки има да защитава благата си. Докато при неразвито такова нещо, като нямаш блага, какво защитаваш? Така. Абсолютно си права. И това са неща, за които трябва да се замисляме. Наистина е изключително важно е. Да, пък и дори на един много така ежедневен пример, ние някакси не си помагаме дори един на друг. Да, другото, за което е хубаво да говорим, е обединението между хората, защото за да се случат всички тези протести в Турция и в Сърбия, е много важно да има обединение между хората, да има обща кауза. Докато ние в нашата любима страна някакси имало е моменти, в които сме се обединявали със сигурност. Нали, това се говори за априлското въстание, че то е толкова велико, защото за първи път народът се обединява. Да. Но толкова ли пък сме отдалечени един от друг, че или може би нямаме крайна цел? Не знам къде е проблема. Аз мисля, че е липсата на голяма външна заплаха, защото в историята винаги, когато има външна заплаха, има обединение. И също и липсата на крайна цел, някаква визия. Мога да направя и паралел с европейската интеграция, че тя се движи точно поради присъствието на заплаха, нали, в лицето на Съветския съюз и на някаква крайна цел, като нали, не е точно определена, защото тогава има много разногласия между основателките на общностите, а някак по-скоро борене за блага, борене за икономическа стабилност, борене за постигане на по-добър живот. Докато, точно както ти каза, доброто ниво на живота в момента, нали, да кажем, не е супер добро, защото може винаги да се повишава, но поносимото всеобщо ниво и липсата на реална външна заплаха някакси просто разпилява абсолютно всичко и всякаква идея за това, че хората са част от цялото. Да,
така е, няма точно това, че някак си не се усещаме, че принадлежим към едно цяло, но това може да го забележим не само в протестите, може да го забележим съжалявам, може да го забележим дори и когато отиваме до магазина, много хора не поздравяват. Въобще някак си не мислим за това как да се отнасяме един към друг като част от нещо общо. Да, и може би аз поне усещам, че носим някакво национално чувство за срам. За срам от какво? Винаги се чуда. Да, имаме го и това. Драги слушатели, с Теди това си го говорихме наскоро, че всъщност има една такава стигма за България, че кои сме ние да правим каквото и да е. Нали? Да, най-бедните в Европейския съюз, седи какво си. Да, реално има много други държави, които са доста по-зле от нас, които са в Европа. Може да не са в Европейския съюз, но със сигурност не сме една от държавите, която е супер зле. Да, сравняваме се с големите и като се сравняваме с големите, нормално да има голяма разлика. Но нека да си дадем сметка за това, че нашата държава все пак е функционираща и има възможност да се подобрява. В смисъл, не е нужно ние да си седим на това, което сме. И има за къде да се развиваме. Да, има за къде. Ние сме, не знам как да го кажа, ние някак си сме във влака, последното вагонче на влака на най-развиващите се в момента. Нали? В Европейския съюз да си последен, което не сме вече, от няколко седмици, да си последен в Европейския съюз, ти все пак си в Европейския съюз. Така е? И можеш да гледаш това като възможност да се подобриш, да дадеш нещо от себе си, да вземеш нещо и да се усетим европейци, да усетим тази общност. Защото когато българина говори за Европейския съюз, говори за някой далече. Винаги е ние срещу тях, те искат това, те ни дават това, ние ще вземем това от тях. Това не сме ние и вие. Това сме ние. Да, любимия ми пример е някой ще пътува на почивка, къде ще ходиш? В Европа ще ходя. В Европа? В Европа, да. Европата. Балканския полуостров също си е част от Европа. Да забравим. И това е, че никога не сме имали първо обединение на едно супер бейсик ниво обществено. Второ, и оттам идват проблемите, че нямаме качествена власт, която да репрезентира реално този народ, като е толкова разединен и толкова неангажиран. И оттам идва и некачествената европейска интеграция. То е абсолютно естествено. Хора, които не знаят какво искат и не знаят и не могат някакси да се усетят част от това нещо. От този... той наистина е политически феномен в структурата си. Вместо да осъзнаем, че ние сме част от това нещо, от този процес съвсем нов и модерен и просто изключителен и можем по някакъв начин, освен да вземем да допринесем, ние просто се разделяме. Винаги те ни казаха. От Брюксел казаха. Ма кой казва от Брюксел? Кой? И аз мога да отида в Брюксел и да кажа нещо. Да. Теди, аз сега искам да те питам един въпрос. Ти би ли участвала в студентски протест? И студентския протест, в който потенциално ти би участвала, за какво ще бъде? Аз разбира се, че бих участвала в студентски протест, но протест от естество, който наистина идва от студенти. Отдолу не организирам протест, защото протестите, които наблюдавам в последно време, не че не се съгласявам с някой от тях, те повечето пъти не идват естествено. Нали, не искам да обвинявам абсолютно всяко гражданско участие, но повечето пъти, поне на мен, ми се струват някакси инсценирани. Те са, не искам да кажа платени, но повечето пъти са инсценирани за мен. Да. Бих участвала, разбира се, и в такъв, ако смятам, че повече хора ще се присъединят и няма значение как е започнал, но за мен е качествен студентски протест, който наистина има смисъл, е този, който почва в зала 300 в Философски. Да. Ето, това е същността на студентския протест. Да.
аз протеста, в който бих участвала, така малко за да разведря темата, е срещу глобалното затопляне, защото и в студиото, и навънка е страшно топло. И да. Аз съм съгласна, но тук има малко... Това е съвсем отделна тема, може да направим и цял епизод за това. Аз мисля, че ние като държава и част от Европейския съюз не сме най-главният проблем. Ние не сме толкова огромен производител и ние сме хората, които се пробваме да се борим срещу глобалното затопляне. Дали е с зелената сделка, която толкова контравършал неща около нея се говорят. Ние не сме най-големия консуматор. Може би сме един от най-големите, но не сме най-големия производител, който произвежда по начин, по който вреди на планетата ни. Тук вече има много играчи, които не се интересуват от това, се интересуват от капитал. Така е, капитала води. Винаги води. Винаги води. Даже както тук що си го изговорихме, даже и в протестите води капитала. Винаги капитала води, колкото и да не искаме. Може и някой да искат. Истината е такава, че живеем в такъв свят. Капиталистически. Да, така е. Но пък той, разбира се, така да не го кажем негативно, капитализма е двигателя на модерността. Абсолютно, да. А ние живеем в модерни времена и всъщност благодарение на това, че живеем в един такъв капиталистически модел, имаме и права, дори ние като жени. Да, имаме права, но имаме и много блага и реално живеем до една доста по-сериозна възраст. Да. Имайки предвид, че това, което казах за жените, че всички вече имат права, за да могат да бъдат част от пазара. И да могат да държат капитала в обращение, което е много важно. Да. Тъй, че не е само негативни неща има от това цялото нещо. Просто идва кризисен момент, който трябва да оправим и той наистина е кризисен момент за цялостното съществуване на човечеството. Освен, тук за политическите неща, които обичаме да си обсъждаме. Надявам се кризата да избута света до момент, в който да се намерят решения. Аз честно казано, като бях малка, имах един голям страх, че в моя живот някак си ще срещна случването на някаква голяма катастрофа в света. И все още това ми е един от големите страхове. И искрено се надявам, със сигурност ще участвам и аз за всичките протести възможни, които трябва да се случат. Но искрено се надявам някакси нашето поколение да оцелее без... То, за жалост, кризите световните са абсолютно на лице, не са толкова огромни или не се говори толкова за тях, защото не са ни достигнали, но постоянно има екологични катаклизми на различни места, просто не са толкова обширни, че да ги усетим и ние. Пък и това, което се случи в Царово преди няколко години, не знам кога беше, преди 2 години, това си беше абсолютен ужас, каквото и да си говорим, и точно от глобалното затопляне. Освен такива кризи, има кризи на правата на човека. Има много неща, които даже ние не можем да си представим как живеят хората и с какво трябва да се справят. И от политическа гледна точка, и от екологична. Аз това имам предвид, че генерално така ми се ще просто нашия живот да може да го изкараме сравнително спокойно. Което пък не е хубаво и от една страна може да кажем, че е егоистично, защото пък ще го оставим на нашите деца. Аз мисля, че живота ни може да е спокоен, ако си го направим спокоен и излезем от това було на някаква арогантност и на незнание, на було на сами си поставяме някаква завеса пред всички проблеми, защото сега ни е наред. Аз съм абсолютно съгласна и се надявам всичко да е спокойно и да може да живеем нашето поколение и следващите за напред. Спокоен и хубав живот, но това ще се случи точно с гражданско участие. Да, така е. Това е... Пак се връщаме. То е висша съркъл. В смисъл... То винаги е някакъв парадокс. Ние, може би, в подкаста ни просто достигаме до парадокси и затворни кръгове, но пък... Да, може би трябваше да кръстим подкаста Кръг. Ще си помислим. И щяхме да сме... Нямаше да сме кръга мисъл, а щяхме да сме линията кръг. Да. И
Да, в крайна сметка пак стигаме до това, може и така да завършим нашия подкаст, че гражданското участие е изключително важно и двигател на всяка една промяна в днешното общество. И аз бих искала да добавя, че колкото е важно гражданското участие, слушането на хубава музика, като песента July Morning на Юрая Хип, също е съществено важно за поддържане на добрата обща култура в обществото. И с това може да кажем, че днешната тема не е изчерпана със сигурност, но това бяха нашите гледни точки по въпроса и бихме ви казали да ни последвате в Spotify, в Instagram. Само последно искам да кажа към това, което каза Ирина. Гражданско участие от образовани и културни хора. Точно така. Заковахме го. Да. Последвайте ни в социалните мрежи, Spotify, Instagram и очаквайте следващия ни летен епизод на Пейка подкаст. Или, както казахме преди малко, линията кръг. До чуване. До чуване.